мъглива, зимна, декемврийска вечер да бъдем всички заедно тук. Бих искал да ви поздравя с настъпването на коледните и новогодишни празници. Коледа е светъл християнски празник. Нека да възкресе доброто. Нека да запазим чисти мислите и действията си. Нека да запазим щедростта на нашите сърца, милостта, себераздаването, добротата, защото всичко това ни липсва. Да няма злоба, да няма омраза, да няма ненавист помежду ни. Нека преоткрием себе си и вярата в доброто. Всеки ден срещаме трудностите в ежедневието, но не трябва да спираме и да преставаме да се борим за това, което заслужаваме, а именно по-добър живот за всички нас и нашите деца. Като народен представител от 42-то Народното събрание и областен координатор на ГЕРБ, аз и моите колеги в парламента и тук, и естествено с подкрепата на всички вас, ние полагаме енергични усилия, за да стигнем по-близо до тази поставена цел. И днес, когато очакваме коледните вълшебства, минава още една година от нашия живот. Година, в която ние правим равносметка какво сме постигнали, правим равносметка какво ни остава да постигнем. Не бива да забравяме, че в навечерието на този светъл християнски празник доброто ражда само добро. Затова нека посрещнем най-хубавите празници с вяра в бъдещето. Искам да пожелая да бъдете здрави, щастливи и повече оптимизъм през новата 2014 година. А сега ми позволете да поканя на сцената заместник-председател на политическа партия ГЕРБ и заместник-председател на парламентарната група господин Цветан Цветанов.